се жена за нея. Тя няма забрави Италия никога. Тоест, тая носталгия 25 години тя няма забрави Италия. Тя е била И пак се върна с чата. Без да са разведени. Тя пак се върна и отиде и работи 5 години. Корнуто! И Направи сега, корнуто! в момента е в Рим. Корнуто! И си бачко 5 години в Рим. И иска да се върне пак при мен. Това е проблема. Значи ти си по-силен от Италия тук. Много го обичам. Кажи му го това на Жоро, че съм по-силен от Италия. Ние знаем, че няма Италия. Кажи му го, че съм по-силен от Италия. Защото тя 5 години работи в Рим и пак мисли за мене. Въпреки, че аз направих така, че се разведах, докато тя беше в Рим. Що? Защото обича да пек с друга жена. Има дете от друга жена. Защото Сицилианската история. е една 30 годишна и тя му роди дете. Това е Италия. Защото Бален е сексуален маняк, шива едно младо и тя забремене и роди. Дойде в България. И Мария не забрави през това време, че станах и дядо, и баща. Верно ли? Уникален човек. И прав дядо. По едно и също време. Станах баща и дядо. По едно и също И време. жена ми иска да се върна до Италия при мене. Хората какво ще правим? Коя? Ще бракуваме! Ще бракуваме! Тя си тръгна доброволно втора. Тя не умее да харчи пари. Тя е неговата кръвна група. Тя не умее да му харчи парите. Она италянката умее. Втората не иска да си тръгне заради. Имам голям... Втората не умее да му харчи парите. Голям проблем. И живете заедно. В момента. Хем иска нещо, не мога да... 25 години съм имал брак с жена. Кой обичаш повече? Жена си кой? Знаеш, че когато... Мене ме обича Той най-много. като говори за жена си му изкрят очите. Ти, за да има въпрос елементарен. Коя година, помниш ли коя година сте жени? Да, 81-а. Тук не е Аз съм психиатрия, жив никой не със се споделя. Но 4 години след вас. Ма тя Боби винаги си го обичала. Аз го обичам, аз не го крия. Така. Мисля така, Знаеш аз ли го коя обичам година сега се вече разведах като аз? човек. Добре, Мими, защо тогава се разведох тебе? Защото ето ще кажа, не, ще кажа от гордост. Кажи, Точно така е. преди колко време беше това? А, ти записваш сега. Ще го пусна в интернет утре. генерал Васил Василев, я иска и връзката с генерал Васил Василев. Стигате! Абе, не бой се, не съм такъв човек. Ето беше на МВР-то. Да, е спората. Това е за нашия консумация. Знаете, че имат връзка, значи Не е ли това е Боби и там. не е ли в затвора, генерал? Глупости, той е съветника па. Самоковец. Ето, сега ще си взема да снима имоти тъпата му цуна. Ето, сега да видим дали мога да се фана. Фащам ли се? Фащам ли се? Идеално. Фащам ли се? Ей така. Аз не го крия, аз съм се развела точно И край. на нос. Край.